Здравейте, хора! Аз съм Иван и сте с новия епизод на Clash Royale. Та, значи ще си поговорим защо нямаше клипове дълго време. По принцип... да, тук спечелих малко батъл рам. Боби, иска френдли батъл. Кой е? Да, легендарките. То кафе, то е нов сигурно. Визитър Хоум. И как аз съм го поканил? Аз да не съм на пета арена. Аз да не съм болен да съм на пет. Така, това ми е батъл дека. Имам... съм да преместя тук камерата, за да виждате повече. Малко ми е голяма камерата. Откакто знам как да се разширявам, съм я разширил няколко пъти. И никой път не ми хареса, само така е добре. С рич. Да, мисля, че се разболявам. Днеска цял ден кашлице и машлице. Как ми насича. Смота интернет. Как ми насича. Аз пак го взех. Матч овър. Да. Точно за матч овър се. Защо ми се смее, като той загуби? Чакай. Таз иска нещо. За донейт. Така, тук пък, то няма го приема този път. Този път, то йок. Приемок. Да, 190 год. Да, 3 берберяна. 9 гоблина. 14. Почти. И 3 валкери. Кой използва валкери още? Няма да тя приема. Ти не разбираш ли от дума? Айде бе. Така. Така, спечелих си Dark Prince, докато не снимах. Още ми е първи левел, исках се за донейт в събота и неделя. Нямало е клипове, защото просто ме мързеше да снимам. Мързеше ме да снимам, хич не ми се снимаше. И просто стана тъй-тъйто. От тъй-тъйто и се получи гадното тъй-тъйто. Гадното тъй-тъйто означава, че не ми се е снимало. Значи, ако се чуете какво стана с Майнкрафт, ще ви кажа накратко. Бъгна се и се само изтри. А след това принуди мен да я изтри изцяло от телефона. Какво? Да ги пускаш пак няма смисъл, брат. Да ти се не види. Ареди? Вижте го всякакъв е. За какво му се хиля, бе? Да не е тъп. Значи, хора, на мястото на Майнкрафт съм инсталирал Monster Legends. Ако сте играли, дайте лайк на клипа. Ако не сте играли, пак дайте лайк на клипа. И при това случай ще дадете лайк. До 2 дена ще ви номера, ако не дадете лайк. Не се заплахи, спокойно. Аз не вас заплашвам. Получавам гледания от вас, така че няма смисъл да ви заплашвам. Да, сега се върна в клипа. Се върна след 2 секунди, като се довърша битката, защото то нещо иска. Добре, сега идва. Да, зарежда. Така, ако пръстите ми малко се виждат, съжаля...
Чакайте да видя апдейт. Има ли? Я съм да видя нещо. То колко ми останаха? Зодиак Мейс. То ми иска 100, а аз имам 96. Значи ако ги събера, още 4 монетки, ще го пренеса тук и ще ми остане един път. Има ли? Не. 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 Имам ги. Права го. Право го, хора, право го. Опа! 105, аз откъде да ти ги взема? Значи хора, ако съм правил така без да знам. Сигурно съм играл, пак не съм. Значи, Enter Dungeon. Не, е тук. Да, хора, виждате колко съм далеч стигнал. Не, надалеч, ама пак е. И то съм го имал. И то. Знаете ли? Ето ми е бил макс левел за моя левел. Аз бях към 30-тината левел. Даже 29-ти. Тъкмо щях да дигна левел, обаче пак играта и тая ми се прецака. И се наложи малко да изстреля. Изстрел гала бой. Ако сте четвърти, пети или шести, четвърти или пети клас, шести не се броят, така сега. Не че нещо да е, но просто казвам, че не се броят. Когато имате родителска среща, не правете нищо лошо преди това, защото учителите ще кажат: моята родителска е днеска в момента и само чакам. Сега не знам. И 5 джема. Ай, дяволе. Рабе. 6 направо. То нямаше смисъл да игра направо. И те ако ги взема, мали. Файт. Бой по него. Ой, мотото. Опа. Че аз май не помислих. Оп. Туф. Тем. Инскрейсен трок. Значи. Да, поездан ще му смук. То цигарли пуш. И на едно кръв ще го остава. Това ще го чъргна. Оп. Така, хора, поговорихме си малко за родителските срещи. Играйте тази игра, ако ви харесва. Играйте Clash of Clans. Сега съм пуснал Spell Factory на втори, обаче не ми се показва. Golden Chest, чакай. Тук стрим, Хевен ще прави стрим, ако искате го гледате. Аз бих могъл да го гледам, ама трябва да пиша. И не трябва да пиша, ама не съм си у нас, за да го гледам. Какво направих аз? Аз не бърших, аз го засечеших. Това много лош. Имаше някакъв къде се държи за... Никъде, нищо. Запомнете, никога, абсолютно никога, когато имате родителска среща, не правете нищичко преди това. Дори да ви кажа да скочите от мост, кажете им: ти скочи. Пак така. Чем тя така? Значи, ако ви хванат да правите нещо, примерно да крадете, и кажат на учителя, той веднага ви наказва. Да, така, малко така.
той веднага ви наказва. И когато дойде време за родителската среща, учителя помни, казва и готово. Най-лесно така. То иначе как? Ало, те може да ме смажат този път. Трябва ще използвам бомбаджиите. Дай малко да се купа. Аз тук му имам малко милиони, камиони, авиони, шампиони. Дайте един лайк, ако сте слушали песента По-високо от небето не няма. По-дълбоко от морето не няма. Полето от шкембето не няма. То ще залее целия свят с 2 филийки хляб. И шкембето, люто горещо, ми е най-любимото нещо. Сутрин и вечер шкембенце яш, засеща дава кораж. Напишете шкембе. И шкембето, люто горещо напишете в YouTube и ще ви излезе. Имам ли за рефил на стамината? Ох, имам още 4 стамина, ама те ще ме спукат. Със сигурност, ако не бях използвал там бомбаджиите... А това е легендарен... Сега ще ги спукам аз. Ама те... Ма това аз не очаквах да е толкова силен, бе. Аз те им свалям кръвта на половинка. Ако имах някакви водни бомби, нали... Право съм ги направил на нищо. Не ми... Чакайте сега, сето съм шатак. Аре, той чмох не е силен. Нищо е епик. Ако се логнете във Facebook, искам то си загубя реда. Не си го загубя, но личи нещо, но... Да, то разбрахме. Искате то да умре? Добре бе. Аре, умри ти. Умри. В вечни мъки. Умри. Спуках легендарни. Два легендарни и един епик. Що не? Не съм ги спукал. Те ме спукаха. И са само бомби. Фъргаляс. Бомби. Дай му. Чакай, че... Ай, така е по-удобно. Ма то... Трябва сега да се хилвам ли? И така малко повече. Да има. То се речарджна. Имам време. Snowfall. Чайте, че съм се разкашлял, трябва да си взема една супа. Но така правя. Последните роки, рип. Ами, спуках ги. 2 легендарни и 1 епика. Да. И го имам на клип. На всичкото отгоре. Не ми трябва повече, тъй че... Чакай, така. Сега ми пречи някъде, бе. Ето го, бе. И claimed. Добре. Congratulations. Сега кой да почвам? Това ли да почна? Чай, то скъв беше. Да го видя от сториджа. Нюс. Да, добре. 51 сториджа. Откъде? Чакайте се. Супер. Вената е играча влезе в стаята. И така, хора. Мисля да приключа клипа до тук. И довиждане.
Чао, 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 чао. Чао, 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 чао. Не забравяйте да се абонирате, да оставите лайк, да напишете нещо в коментарите и буба.